Към своето ново начало поемат и най-малките ученици, първокласниците на 40-то училище. Нека да ги аплодираме! Първият клас с класа ръководител Ваня Симова. Елизавета Вазова. Следвайте мечтите си и вярвайте в способностите си.
с особено вълнение се обръщам към най-малките, първокласниците. Мили деца, подайте с вяра ръка на своите учители, а те с обич ще ви поведат към успеха. Уважаеми родители, подкрепяйте своите деца по пътя на знанието с много търпение. Скъпи колеги, обръщам се към вас с благодарност за вашата отдаденост на образователната мисия и подкрепа в екипната ни работа. Нека първият училищен звънец днес бъде началото на една успешна, ползотворна и изпълнена с вдъхновение учебна година. На добър час! Споделя с нас малките първокласнички Мария Аврамова и Даяна Отаванска от първи А клас. Колко съм послушна, колко съм добричка, колко криши имам, аз съм ученичка. Първите уроци струват ми се тежки, как так и науча с песта права крешки. Четенето лесно, писането лесно, а малда са тача, иде ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, ще знае всичко, както знае мама. Сбогувахме се вече с игрите, с старите и малките неща. Отваряме с надежда в очите най-първата училищна врата и като ято залете сме избрани. Сърцата лудо бият този час, семейното звънце ни кани за първи урок, първи клас. От всички днес очакваме опора и молим с вяра гледайте към нас. Помнете, всички най-велики хора са посали така от първи клас. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час. Ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Мили наши приятели, предавам ви ключа на знанието с пожелание да го пазите и с него да отваряте много врати на мъдростта и познанието. Успешна учебна година!
Към нови приятелства, срещи с добри учители и незабравими спомени. На добър час! На добър час и от мен, приятели! Ваня, здравейте!